Здравейте, мои мореподавани! Аз съм Боги, това е Skyrim епизод 2. Уу, е. Умри! Дале, то направо ги разцепи. Ага, значи сега трябва да намерим някакви отварки, но и ми те пече въпуснаха, то е нищо. Нищо особено. О, твари, добре. Чакайте секунда. Така, охо, почна в хилинг. Това винаги ще го вземе. Майнер Маджика, Солпайо. Фазанче, зайче. Много добре. Опа. Още разни готини нещица. О, още зайчета. Много добре, това много готва даже. Добре, готов съм Ралов. Ходим да ги разцепиме. О, стая за измъчване, добре. Яш го, яш го. Оле-ле. Намерихме някаква друга от нашите. Добре. Добре. The Book of Dragonborn. Още си го взема. Това е ценна книжка. Но още... Добре... Охо! Щит! Fuck yeah! Така, сега ще си фейворит на меч. Така... Щита... Също така... На разни паушени. Така. И с Q ми е това меню. Искаме си щита. И сега... Имам щит. Like a mother flipping boss. Добре. Спорвам това го отключа. Не че има смисъл нещо вътре да е, но просто ще ми... Така начин с мишката мърдате това и с W и D мърдате ножа. И супер. И увеличава малко умението за отключването. Локпикинга. Ви увеличава малко. Така че ви има са... Тук... Не... Тук... Тук... Не... Тук... Yes. Има само... Операции. Но тук има нещо. Тръгваме... А! Значи не е тук изобщо. Тук е някъде. Тук. А, перфект. Това е... Това е сложено тук, ако искате да бъдете магиосни, примерно. Аз не искам да съм магиосник, що годам. Но пък ще си науча тая... Магийка. Имам си магия вече и влизаме в Magic, Destruction Spells, Sparks ще го сложа на Favorites, Healing също, Powers, не това не е, добре. И сега примерно ще си имаме това. Доста ефектна магия. Добре. Продължаваме насам. Айде, Ралов! Води! Пич. Окей. Нищо няма тоя пич. Хм...
сме в някаква пещера сега гледам. Аре, момчета, идвайте. Идвате ли? Момче и мобу. Hello there, scrumptious. What next? А, what next? Мива в някаква от килиите, ще ти кажа what next. Хе-хе-хе. Добре. Тя ще ги изпържа. Ще ги изпържа. Маджика, лоу. Аре бе, аз искам да си го убия тоя. Не честно. Това не стига до там. Затова ще вземе следващото важно нещо. И то е лък. Лък и стрели, и лъка също ще си го сложа на фейворит. И сега ще го екипирам. Уе. Добре. Не, не остави тук печенце, моля те. Ела с мен. Ела с мен. Ела с мен, арде. Плиз. Мааа! Остави ме с ония гейтак. Не те е срам. Не те е срам! Ще взема малко стрели от опич. Добре. Добре, Ралов. Yes. No shit, bro. Окей. Ти си handy person. Не! Но мацката е там. Да бе, да. Имаме фана тук. О! Нещо скрито! Хилинг. Скелета. Няма нищо особено, но малко парички така. В момента разполагам с 51. 51 златни монетки. Беден съм като галош, да, но все пак. Ей, кога стигам до там, бе, брато? Ей, сега щитчето. Iron Shield. Добре. Още парички. Ти какво намери тук, брато? Нищо. Бре, я има насам дали няма да, да има нещо интересно. Паяци! Защо па не? Има ти голям паяк с тях. Два големи паяка. Не всъщност... О, боже! Те не са големите паяци, те са средно големите паяци. Вземи! Хе-хе-хе! Добре, сега ще обереме малко... Ще събера малко паяшки яйчеца. И спайдър... Ай, и фростбайт веном ще си взема малко. Това е много готино. Това е отрова, която се нанася върху меча ви. Yes, сега меча ми е намазан с отрова. Да бе, бързам бе, бързам, не ми дай зор, че ще убия. Педрасче. Сега. Ема не... Насам няма нещо. Нещо отгоре. Отгоре няма абсолютно нищо. О, не има полшенка, добре. О, боже. Сега екипираме... Дългият лък.
И го вада. Защото и тайма мечка. И ще убиеме. Той ми разправя да се промъкна покрай нея, ама аз ще я убия. Окей, фейл. Добре. Убихме мечката. Върнах си малко стрели. Обрах я от всякъде, взех кожата и ногтите. Дракон още се върлува отгоре. Тук няма нищо интересно, освен... Окей, кости, които изчезнаха. А не, тук са. Лол. Добре, нещо ми за демидж, ще не знам какво. Но продължаваме натам. Я! Излизаме, Рабов, излизаме! Йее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 ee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 
Йей! Излязохме най-накрая, бати кефа. Уоу. А, трябва да се скрия. There he goes. Looks like he's gone for good this time. Hmm, no shit, bro. Wait to know if anyone else made it out alive. But this place is going to be swarming with Imperials soon enough. Better clear out of here. No, then. My sister, Gerder, runs the mill in Riverwood. No, then. Up the road. I'm sure she'd help you out. Okay. It's probably best if we split up. Wouldn't have made it without your help. Мерси, Ралов, че ми помогна да избягам. Но трябва да се разделим. Прав си. Сега отиваме към първото градче, Riverwood, и пича ми каза да говоря с сестра му, която работи там някъде, като там нека си. Събирам разни билки тук. Те имате компас, както виждате горе. Той ви показва на къде трябва да ходите, показва посоките. Нещата, които са черни, оградени с бяло, са неща, които не съм, нали, разкрил още, а бели после с черно, а за неща, които съм, нали, които съм разкрил. Така че отиваме към Riverwood. River, забрахме ме тук, добре, много интересно. Дали мога да скоча от тук надолу? Лъбаш. Значи много внимайте, като следите така, аз съм професионалист, но едно подхлъзване, една грешна стъпка и ще станете на шиш кебаб. Деца вика. Примерно, вижте. Това ще скоча от някакво супер мижево разстояние. Примерно, е така тук. И вижте колко кръв ме остави. Зад мен има някаква мина, но тази ще разгледаме после тази миничка. Добре. Кръвта ми разбира се, кръвта разбира се си се регенерира. Така че не се притеснявате, че, нали, трябва постоянно да пиете кръв. Да видим сега какво става. Вече сме в Riverwood. Нали така сега за гръчето. Да. Е, сега пак да проведа на карта, защото Riverwood, точно така. И това е картата. Опа. Може да си поставите маркер, както направих току-що, и после да го махнете, разбира се. Картата е наистина огромна и всичко може да се обходи. В момента на картата има първото градче, което ме отведоха, там нападна дракона, Хелген. Има Riverwood, което ще го разкрих, и разбира се главните градове, започна от изток на запад. Riften, Windhelm, Winterhold, Dawnstar, Mortal, Solitude, Markarth и Falkreath.
Така. Да видим сега къде е напичат сестра му. You should come hear me play at the Sleeping Giant Inn. For a small sum, you can even pick the song. That elf is kidding himself if he thinks she would choose him over me. I've seen him sneaking over to the Riverwood trader to speak with him when I'm not around. He's wasting his time. Той е влюбен в някаква мацка, но същата мацка е влюбен и един Дарк Елф. И... аз трябва да реша... дали да помогна на той или на ония пич. Но ще поговоря и с Фендал преди да такова... сега ще му кажа на това, че съм видял Дракона в Хелген. Я, Ралов! Воу! Ще го питам защо трябва, защо ще го екзекутират. Улфрик, он е дето беше заедно с нас. За екзекуция. Как са го фанали това? Има много говорене в тази игра, но... има и много екшен. И разкриване на неща. Експлоринг. Добре. Parade us in front of the Emperor. But then, we stopped in Helgen. And you know the rest. What? Oh, hardly. Пита го дали дракона е на неговата страна. Вика, не вярвам... не вярвам даже Улфрик да мога да си извади дракона от джоба. Добре. Кои са Stormcloaks? Значи в Skyrim в момента е разкъсан от битка между имперците и Stormcloaks. Като Stormcloaks са нещо като бунтовници в собствената си страна, но те се борят за, нали, за свободата на Skyrim. Нали, Skyrim трябва да бъде страна на северняците. И Улфрик, Stormcloak, нали, лидерът на тия бунтовниците, убил висшия крал на Skyrim, защото той в висшия крал на Skyrim се, нали, иска да се подчини на имперците. И де факто, аз, нали, вие можете да изберете дали да помогнете на мутовниците, нали, или да помогнете на имперците. Аз ще помогна на Stormcloaks. Така че, нека да продължим с търсенето на сестра му на това. Но по това дете също е... харесва нея. После ще говорим с него. Но... тая къде е, бе? Режа дървета тук, е бати яко. Добре. Ето е тая, добре. Ще говорим с нея в следващия епизод по Мари Падуани. Надявам се, то да ви е харесал. Ако да, дарете му едно харесване, коментарче, споделяне и слагане в любими. До следващия клип, а до тогава нека си е добър с вас. Винаги!